Прогноза за предстоящата голяма промяна на човечеството през 2024 година. Интервю с Дарил Анка от 18 ноември 2023 година. Здравей, Дарил! Може ли да се представиш кой си и какво правиш? Да, здравейте! Аз съм Дарил Анка и през последните 40 години канализирам същество, което нарича себе си Башар, което е с извънземно съзнание. Това е главният ми фокус, но също така правя филми, пиша книги. Добре, Дарил, би ли обяснил как Башар обяснява връзката между квантовата физика и човешкото съзнание? Да, мисля, че квантовата физика все повече се доближава до идеята и до разбирането, че нематериалният, духовния свят не са нещо, което е свръхестествено, а просто е още едно изражение на природата. Това е просто едно продължение на нашето разбиране на физиката. Духовният свят е част от спектъра на физическата реалност. Например, имаме спектър от електромагнитна енергия, която е видима светлина, но имаме и спектър на невидимата светлина – червена, оранжева, жълта. Това се определя от вибрационния спектър. И това, което Башар обяснява, че физическата реалност е една определена честота. И ако ти продължаваш да вдигаш и да вдигаш честотата, ще се срещнеш с това, което в момента наричаме нефизическа реалност. Това, което е духовният свят. Мисля, че това просто е един флуиден преход от едно ниво към следващото. И физиката в духовния свят може би да е малко по-различна, но тя същото време просто е продължение на това, което вече знаем. И това, което започваме да изследваме в квантовата механика. И когато започнем да въвеждаме съзнанието в цялото уравнение, то тогава наистина ще има голям подем и бърз прогрес. И това до сега е било голям проблем и е забавяло квантовата физика, защото те вадят от уравнението съзнанието и емоциите. А знаете, че самата физическа реалност много зависи от в какво състояние на съзнанието сме ние и до каква степен сме осъзнати. И когато включим всичко това и го вземем под внимание, тогава наистина ще имаме голям прогрес в разбирането на това как функционира Вселената и реалността. Добре, Дарил, говорейки за реалността, може ли да споделиш какво казва Башар за теорията на това, че ние сме в една симулация, в един сън, в една видеоигра? Да, това е симулация, но е нашата симулация. Не е някаква симулация отвън, а ние я създаваме. Защото физическата реалност е проекция на съзнанието. Основното нещо, което казва Башар, че нашето реално състояние е в духа. Ние сме там сега. Ние никога не сме го напускали. Идеята, че напускаш духа, за да дойдеш в физическата реалност, не е разбрана правилно. Всъщност, ти фокусираш част от твоето духовно съзнание в определен сън, в определена симулация, която ние наричаме физическа реалност. Но по-голямата част от теб е в духа, в нефизическата реалност, в духовния свят и е осъзната за това нещо. А ние тук на физическо ниво гледаме на това като висшият ни аз. Нашето по-висше съзнание, което ни насочва, когато сме в тази физическа реалност. И може да се каже, че ние все едно разделяме нашата душа на нефизически и физически компонент. И използваме нефизическия да води и да напътства физическия. Все едно нашето физическо аз е в долината и вижда само това, което е пред него. А нашата нефизическа същност стои на върха на планината и има по-широка гледна точка.
И затова не физическата част може да ни насочва, защото вижда нашия път. Но ако ние игнорираме тези напътствия, разбира се, че може да се поизгубим и да поизпаднем в някои дупки. Така че е много важно да формираме тази връзка с нефизическият ни аз, с висшият ни аз, така че ние можем да функционираме като цялостни същества и да вървим напред. Башар казва, че ако игнорираме нашият висш аз и функционираме само с физическият си ум, ние буквално сме получовеци, само половината от нас. Защото ние лишаваме себе си от тази част от нас, която вижда какъв е пътят ни напред. Добре, Дарио, значи това е точно като видеоигра. Самият аватар, герой в играта, вижда това, което е само пред него. Но ние, които сме на компютъра и играем играта, виждаме цялата карта. Да, точно така. И Башар казва, че ние сме в духа, но сънуваме, че не сме в духа, когато сме тук на Земята. Ние сме създали симулация за себе си с целта да изпитаме какво е да забравиш кой си ти. И така да открием кои сме ние от нова гледна точка. И всъщност цялото съзидание се разширява по този начин. Според Башар, структурата на самото съществуване никога не се променя. Това, което се променя, е нашите изживявания и гледната ни точка. Следователно, така цялото съществуване се разширява. Благодаря, Дарио. Сега искам да попитам за теорията, че всичко се случва сега. Има един момент, който е вечното сега. И че минало, бъдеще и сега се случват едновременно. И каквото правим в сегашния живот, това се отразява по линиите на времето назад в миналите животи и напред в бъдещите. Може ли да обясниш цялата тази концепция? Да, Башар използва няколко много простички аналогии. Например, когато гледате определен канал по телевизията, знаете, че в същото време се излъчват много други канали. Но вие не ги виждате, защото не сте настроени на тях. Но ако просто смените канала, тогава гледате друга програма. Но това не значи, че програмата, която сте гледали преди една секунда, не продължава да тече и да се излъчва. Така че имате само един телевизор, но всички програми се излъчват по едно и също време. Но вие виждате само този канал, на който сте включили в момента. Тоест канала, на който сте настроили вашата вибрационна честота. И следователно, ако промените вашата вибрационна честота, вие включвате на друга програма. Така Башар обобщава цялата реалност. Тя е като един огромен телевизор и всички програми вървят едновременно. И затова всичко е тук и сега. Ние както на колективно, така и на индивидуално ниво се съгласяваме какво да преживеем. Има колективни събития, които засягат цели народи, цялата планета, но и на индивидуално ниво ние сме фокусирани върху определени неща. Нашето съзнание е фокусирано върху тях. Това е, например, като да играеш шах. Да, ти можеш да имаш определени фигури, с които да играеш. Може да са от различен материал и ти избираш ходовете си. Но като цяло ти играеш играта шах по правилата на шах. Тоест, това е на колективно ниво. Добре, Дарио, а можеш ли да споделиш какво казва Башар за ролята на ефекта на наблюдателя, когато ние създаваме и въздействаме на нашата реалност? Да, ние създаваме нашата собствена реалност. Ние създаваме своите преживявания, базирано на това в какво вярваме, какви са нашите вярвания за нас самите и нашето място в това цялото съгласие за изживяването на тази реалност. Така че ефекта на наблюдателя всъщност
е причината. Наблюдателя причинява ефекта. Физическата реалност функционира като огледало. Тя отразява всичко, което ние излъчваме, и квантовата физика все повече започва да разбира, че ние участваме в това, което преживяваме. Не е обективно, а субективно. Така че когато ние имаме определена перспектива и система от вярвания, то ние виждаме това, то се отразява. И когато променим нашите вярвания, тогава можем да видим нещо друго. Това е една многослойна холограма. Всичко е тук и сега, но 99% от това е невидимо, докато ние не променим нашата честота, както когато променяме канала на телевизора. Тогава започваме да виждаме нещо различно, но което през цялото време е било тук. Но ние не сме могли да видим, защото не сме били на същата честота. Не сме били на този канал. Като духовни същества, ние сме избрали определени теми, които да преживеем и да изследваме тук. И всичко е резултат на това какво избираме да наблюдаваме, базирано на това какво вярваме, че е истина и че е възможно. В нефизическия свят няма такова нещо като време и пространство. Там, когато си помислиш да бъдеш на определено място, в същата секунда се озоваваш там. В момента, в който си помислиш за някаква идея, моментално ти се разяснява. Там няма времево забавяне, както в физическата реалност. И всъщност за това ни е нужна физическата реалност, за да изживеем процеса на откриване на нещо. И това ти позволява да имаш преживяване на нещо ново. А в духовния свят всичко е там. Имаш достъп до всичко веднага, на момента. И не можеш да преживееш откритието на нещо. Не можеш да бъдеш изненадан по същия начин. И това е предимството на физическата реалност. Тук ние можем да бъдем изненадани, можем да откриваме неща. И можем да видим нещата от различна гледна точка. Добре, Дарио, т.е. тук на Земята ние трябва да си купим билет за самолета, да хванем полета, да отидем в Италия и да хапнем джелато. А в нефизическия свят джелатото просто е там в секундата, за която си го помислиш. Да, точно така. Той вече е в твоят стомах, ако изобщо имаш такъв. И всъщност физическия свят ни позволява да се обогатим. И много хора си мислят, че по-добрият вариант е просто да имаш нещо на секундата, веднага. Но те не осъзнават факта, че ако имаш всичко на секундата, то няма какво друго да се прави. Дарил, а какво ще кажеш за все повече и повече филми на тематиката за мултивселената, за различните реалности, паралелните реалности, все повече нашумяват? Дали това показва, че ние като колективно човешко съзнание сме готови да направим следващата стъпка? Да, точно така. Това е продукт на разширението на съзнанието и на осъзнаването, че има повече от това, което виждаме. Има все повече филми на такава тематика, защото все повече хора започват да осъзнават, че тези неща наистина съществуват и започват да правят истории за тях. Филмите са истории, а ние се основаваме на истории. Физическата реалност е изцяло за истории. Каква история разказваш на самия себе си? И структурата на историята, тя е внедрена в нашата психика. Един от най-ефективните начини да предадеш информация е да я разкажеш под формата на история. И затова ние имаме истории, които се разказват и се помнят хиляди години. И общо взето ние в момента разширяваме нашата история за това какво е възможно. И ставаме по-съзнателни за неща, които са били около нас през цялото време, но са били невидими и неосезаеми за нас.
Добре, Дарио, значи това са едни от знаците, за които Башар казва, че човечеството преминава през огромна промяна. Да, точно тук така. Това са симптомите, това са знаците. И разбира се, не абсолютно всеки ще премине през това, защото не всеки е избрал да изследва това нещо. Но тези, които са по пътя на изследването на разширение на съзнанието и изследват духовността, те вече са започнали да преживяват тези неща. И когато започнете да изследвате тези идеи, синхроничностите, които се появяват в живота ви, просто са зашеметяващи. Просто се случва магия. Носиш се по течението и нещата се нареждат на местата си. И то по начин, по който никога не сте мислили изобщо, че е възможно. Защото всичко е свързано и вие започвате да виждате и да усещате връзките. И го правите по по-осъзнат начин. Добре, Дарил, каква е важността на тази промяна за човечеството? Каква е важността за нашето бъдеще? Това, което казва Башар, е, че ние в момента не сме напълно човеци. Ние сме в процес на това да станем човеци. А това значи да си същество, което е по-осъзнато и ангажирано в създаването и в идеята, че създаваме нашата реалност. И променяйки нашата перспектива и нашето съзнание, то и реалността, в която се намираме, се променя. Ние започваме да изживяваме много повече неща. Както, например, е имало вярване, че никой не може да пробяга 1 миля за 4 минути, докато някой най-накрая не го е направил и след това всички започнали да успяват да пробягват 1 миля за 4 минути. Защото когато знаеш, че нещо е потенциално възможно, все повече и повече хора започват да могат да го правят. И така е всеки път, когато някой премине определена бариера, все повече и повече хора виждат, че това е възможно и започват да го правят. Като допреди това не са можели, защото са си мислили, че не е възможно. Така нещо става възможно в колективното съзнание за това какво е възможно да се случи в физическата реалност. Както казах, аз се занимавам и с филми и поне 10 пъти ми се е случвало, когато измисля заглавие на определен филм, което досега не е имало и си мисля, че това ще е нещо уникално. И малко преди да излезе филма разбирам, че вече има няколко такива заглавия, защото просто това е в колективното съзнание и е време, дошъл му е моментът да се случи, да се прояви. И има едно изказване, което гласи, че няма нищо по-мощно от идея, на която е дошло времето. И тя ще се манифестира, защото ние вече сме готови за тази идея. Добре, Дарио, можеш ли да кажеш как хората могат съзнателно да участват и да са в потока на тази огромна промяна в тяхната духовна еволюция? Да, ами това е, което Башар нарича формулата, а тя е хората да бъдат в потока в резонанс и хармония с собствената си тема, която изследват този живот. И тогава те имат възможността да правят най-доброто, което могат, за да бъдат в услуга на човечеството. Защото те са като жив пример, който дава на всички опция да направят същото. Тоест, те също да са в хармония и резонанс на пътя си, на темата си. Добре, а според Башар, какви предизвикателства и възможности предоставя тази промяна на нас като колективно човешко съзнание? Ами, винаги е предизвикателство да разшириш перспективата си в нещо, което досега не се е случвало и не е взимано под внимание.
Непознатото е пълно с предизвикателства. Ние трябва да свикнем с различни нови нива, трябва да се запознаем с непознатото. И всичко това е парадоксално, защото обикновено се съпротивяваме на промяната, но както Башар казва, промяната е единствената сигурна константа. Всичко винаги се променя. И най-голямото препятствие, което трябва да преодолеем, е нашето съпротивление срещу промяната. Всеки от нас трябва да разбере, че трябва да се отпуснем по течението, защото то знае къде да ни отведе. Но системите от вярвания, които имаме, които са тук от хиляди години, те ни бият спирачки и ни карат да не искаме да се променим. И съпротивата ни да се движиме по течението, както и страхът от непознатото, създават всичката борба и страдание, които преживяваме. Башар казва, че болката идва от това да се съпротивляваш на истинското си аз. Защото ние имаме вярвания, че непознатото значи да скочиш в една черна дупка и да се изгубиш и да страдаш. Башар казва, че единството, което ще откриете в непознатото е просто повече от себе си. И хората трябва да свикнат с идеята, че те не трябва да карат живота да се случи, а просто да му позволят да се случва. Защото техният висш и цялостен аз ще им донесе или поне ще се опита да им предложи всичко, което те се нуждаят, за да бъдат удовлетворени. Но всички вярвания, които имаме, създават упорство на това. Защото физическият ни ум иска да знае всичко. Иска да знае абсолютно всеки детайл, за да се чувства в безопасност. Но вие не трябва да знаете, не е нужно да знаете всички детайли. Трябва просто да знаете, че всичко ще си дойде на мястото. Но това е един много различен начин на мислене в сравнение с това, с което сме свикнали хиляди години до сега. И всъщност едно от най-големите препятствия е точно това, да променим нашето мислене за това как работи животът. И то е точно обратното на това, което сме правили до сега. Башар казва, че темите, които сте си избрали да изпитате и да изследвате през този живот, обикновено се представят чрез вашите най-големи препятствия. И всичко опира до историите, които вярвате и си казвате за себе си. И разбира се, негативните, че не съм достатъчно добър, нямам пари, не съм успешен, няма да ме харесат. И ако те са се случили, това е защото вие сте повярвали в тях. Така че по същата логика, ако започнете да вярвате и да си разказвате позитивни истории за вас, те също ще са толкова реални, колкото до сега са били негативните. Добре, Дарил, а какво ще кажеш за всичко, което се случва по света в момента? Цялата нажежена обстановка, войните, политическите измами, все повече чернилка излиза над повърхността. Да, ние в момента колективно сме в края на един цикъл и всичко трябва да се постави на масата и да се каже, ето това са всичките възможни избори. Позитивни и негативни, най-светлото светло и най-тъмното тъмно. Избирай, какво предпочиташ. Коя посока ще поемеш, как ще трансформираш тези проблеми. И всеки от нас, както на индивидуално, така и на колективно ниво трябва да реши. Каква планета ние предпочитаме? И когато вие сте избрали да сте в посока на по-висока и позитивна вибрация и предприемате такива действия, които репрезентират света и реалността, в които искате да живеете, то ние се движиме в такава посока. Затова реалността на Земята не е само една. И за това е важно да предприемате действията, които ще дадат и на други хора шанса да ви видят като жив пример. Споделяте на информация дава опции на хората, точно както правим в момента.
те ще решат дали искат да приложат тази информация в живота си. Или може просто да игнорират всичко, но не е наша работа какво ще изберат те, защото ние не знаем какъв е техния път. Идеята е, че ако продължаваме да навигираме в все по-позитивна посока, ние продължаваме да се променяме към версии на Земята, които са огледални на тези позитивни вибрации. Това може да се прояви като, например, виж, тази група хора току-що засадиха 1 милион дървета и факта, че преживяваш това, да виждаш, че засаждат нови дървета, вместо да продължават да ги унищожават, значи, че ти вече си в новата Земя. И да, в момента виждаме смесица от реалности във всички тоналности, но евентуално ще виждаме реалност, в която само засаждат дървета, а вече не ги унищожават. Така че хората трябва да имат определеното поведение, което да рефлектира тази версия на Земята, която вече съществува. И така те навигират себе си към тази версия на Земята, като са пример за тази версия на Земята. Башар казва, че реалността може да се погледне като един огромен пъзел и всеки от нас е определено парче, което си има определена форма. И ако всеки един от нас бъде истинското си аз, бъде истинската си форма на това парче и изразява себе си свободно, то тогава се създава хармония, защото всички парчета си пасват идеално, защото са в истинската си форма. И идеята за обединението не е да станем хомогенни и еднакви, а да валидираме уникалността на всеки един от нас, защото ако се опитват да бъдат различна форма от истинското си аз, те няма как така или иначе да се впишат в цялата картинка на пъзела. Така че е много важно да бъдете верни на себе си, да познавате себе си и да живеете живот на автентичност. И да не се поддаваме на страховете, които ни огъват от нашата изконна форма. Добре, Дарила, можеш ли да споделиш дали след 100 години ще е нужен да се прави чанелинг, както ти канализираш Башар? Не мисля, че след 100 години чанелингът ще е нужен и то под тази форма, защото това да канализираш означава да правиш нещо в естественият си вид и поток. Тоест, когато правиш това, което обичаш и си в зоната, всъщност ти си в състояние на канализиране. Това състояние на мозъчните вълни се нарича гама, между 40 и 100 цикъла в секунда. Така че всеки канализира, когато прави това, което обича. Първият принцип на формулата на Башар е да правиш това, което те пали, което ти дава страст, защото това индикира и изпраща сигнал до тялото ти от по-висшия ти разум, от по-висшия ти аз, който ти казва: това си ти. Това е следващата стъпка на пътя ти. Ситуациите, които ти носят най-много вълнение и те зареждат, трябва да се движиш в тази посока, защото това е посоката на истинското ти аз. Това е компасът ти, който ти показва северният възел. Така че всичко опира до това да канализираш истинското си аз и да не стоиш сам на пътя си, да се спъваш. И това е всъщност законът за привличането, че трябва да си тази вибрация, на вибрацията на това, което искаш. Но хората се бъркат, че трябва да се научат да са на тази вибрация. Не трябва да се учиш, а трябва да си в своята естествена, изконна вибрация. И когато си в своята естествена вибрация, тя ще привлече абсолютно всичко, което се нуждаеш, за да бъдеш удовлетворен. Ние сами заставаме на пътя си с негативните си вярвания, с страховете си и така ние прекъсваме тази вибрация, която да притегли към нас нещата, които наистина искаме. Тоест, не трябва да се учим да бъдем тази вибрация, а трябва да спрем да се намесваме и да прекъсваме тази вибрация. И тогава всичко просто по потока ще дойде до нас.
И Башар казва, че това, което ние наричаме чудеса, това просто е естественият начин, по който трябва да се случват нещата. Добре, Дарио, би ли споделил каква е твоята дефиниция да живееш живот, който те удовлетворява? Да, просто да бъдеш истинския си автентичен аз. Дарио, а според теб какъв е смисълът на живота? Да бъдеш себе си, да бъдеш истинското си автентично аз. Да знаеш кой си, да познаеш себе си. Да бъдеш жив пример и да служиш на всички. Да бъдеш огледало на това какво е възможно.